Уважаеми дами и господа, драги гости, добре дошли в тази зала, цялата от радост засияла. Добре дошли и нека с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство Сали и Мелиса. Добре дошли, уважаеми младоженци! Добре дошли! Подайте си ръцете, навеки две сърца свържете, пътеката си бяла редом извървете, създайте дом и хубави деца. И нека тук заедно, пред всички гости, застанем пред вашите родители, които с трепет и дълго очакване ще ви посрещнат по стар обичай, както подобава с пита и мед. Та да е сладък живота на младоженците. Свегървата ще захрани младоженците, а нейната сватя ще й помага. Заповядай, мила мамо, да захраниш своите деца. От хляба майчин залчо чупете, той с любов и радост е завесен, да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. А тази песен, нека да ви води към свят обсипан с мечти, опитайте от майчината пита и живейте задружно до дълбоки старини. Драги гости, за тези, които не видяха, ще кажем, че свекървата избра малко парче хляб с много мед и първо го подаде на булката. От днес нататък само сладки думи да си казват, един мил жест от страна на свекървата, който заслужава аплодисменти. Скъпи приятели, сега ще посрещнем младото семейство и с глътка искрящо вино. Нека бащите да отворят шампанското. Свекърът много се вълнува. Май му треперят ръцете, но това е от радост, повярвайте ми. Нека да го подкрепим с аплодисменти. Точно така, скъпи младоженци, приемете виното от треперещите бащини ръце и нека да е бурен и пенлив, изпълнен с радост и вашия живот, както е бурно шампанското. Точно така, аплодисменти за свекера! Сега, скъпи приятели, ще помоля обаче да донесем и две чаши за техните кръстници. Готови ли сте? Може ли две чаши за кръстниците? Само една секунда. Видяхме, че младоженците са много жадни. Ето вече сме готови. Пристигат и чашите за кръстниците. И в този тържествен момент нека да обявим и техните имена. Това са Шоми и Нергюс. Аплодисменти за тях. Драги младоженци, след като вдигнахте на здравица един с друг, сега чупнете чашите и с вашите кръстници. Точно така. Изпийте съдържанието на чашите до дъно. За младоженците се отнася това. И ги хвърлете назад, без да се обръщате. Без малко да има жертви от музикантите, но все пак добрата реакция спаси баските риса. И така, скъпи приятели, нека булката да се обърне. Нека да се обърне и да погледне. Булка, колко са парчетата? Кажи се на микрофона. Една, две. Булка да пробори три парчета, със сигурност може да са и повече. Хората са казали, колкото парченца, толкова момченца във вашата къща. Аплодисменти за младото семейство. Ела се вие превива, ума се с рода прощава. Прощавай, мале, прощавай.
До днеска съм тебе слушала, от утре вече свекърва ще слушам, обяда ще се обядвам с свекър и с свекърва, с девер и етърва. А ти, мале, прощавай и не забравяй градинката да ми поливаш. Сутрин рано по русица, по плътнина, мале, с водица, а вечер, вечер, мале, с сълзи. Ама как се отделя жито от слама, тъй се разделя чедо от мама. Прощавай, тате, прощавай, много съм ти, тате, досъдила, досъдила още ядове създала, а ти мене добра дара даруваш. Скъпи гости, тук при всички вас, бащата на булката ще върже лента около кръста й и символично ще я предаде на младоженица. Аплодисменти за бащата на булката! Много трогателен е този миг на прощаване. Виждаме и щастливият младоженец как крепко стиска ръката бащата на булката. Скъпи приятели, в този тържествен момент се обръщаме и към родителите на младоженеца. Ех, майко Монкова, излез да видиш какво добро иде. Какво добро иде, още по-добро води. Месечко иде, звезда деница води. Сокол иде, мале, яревица води. Син си отгледала, мале, снахица отмяна те води. Мъдър е народът и казва, че време е младите да се вземат, когато вземат хляба в ръцете си. Затова сега нека свекървата да подаде питата. Скъпи младоженци, обърнете се с гръб един към друг, вдигнете ръце нагоре, хванете питата и да видим кой ще откъсне по-голямото парче. Я да видим сега. Драги гости, както се вижда, по-голямото парче успя да откъсне младоженеца. Това означава, че той ще командва вкъщи, но и той трябва да носи парите и да изхранва семейството. Аплодисменти за Сали! Скъпи приятели, видяхме, че заедно с малото семейство техните кръстници отпиха от чашите, но аз много се притеснявам дали това, което са им наляли, е сладко и горчиво. И ще го питам първо от кръстникът. Кръстник, сладко ли е или горчи това, което ти наляха? Това е сладко. Кръстникът казва, че му е сладко. Добре, и тогава нека да попитаме и кръстницата. Кръстница, как мислиш? Горчи. Кръстницата казва, че горчи. Тогава нека младоженците да направят нещо, за да го подсладят. Горчиво за малото семейство. Я да видим сега. Кръстница, как е? Още ли нагарча или вече е сладко? Горчи! Още горчи! Е, тогава ние знаем, че на кръстницата най-добре послажда кръстника. Горчиво, кръстник! Хем пример да дадеш на малото семейство, хем да посладим и бидето на сватбарите. Благодарим от сърце, скъпи приятели, в такъв тържествен миг знаете, че на кръстник се път не минава. На кръстник се водата не гази и на кръстника приказката на две не става. Затова ред и право е първата на здравица за малото семейство, първата реч да произнесе именно кръстника. Скъпи приятели, ние знаем от сигурен източник, че нашият кръстник е изключително голям кавалер. Но днес той ще се възползва от правото си на тежък кръстник и ще говори пръв. Кръстник, какво ще пожелаеш на малото семейство? Заповядай. Малото семейство пожелава много щастие и много деца да има. Благодарим на кръстника Шоми за прекрасните думи и за това, което той ми пожела от сърце. Пожелаваме и ние на нашите сватбари. Скъпи младоженци, вие днес сте толкова хубави. Вие днес сте толкова влюбени. Всички ние го виждаме, всички ние го усещаме. И когато днес светът е все още само за вас двамата, ние всички ви каним на дансинга за вашият първи семейен танц. Заповядайте с вашите кумове. Маестро,
Най-добрият оркестър в цяла Европа. Европейският съюз изкубен. Мерси, колега. Köszönöm, hogy az ingyen egy olyan köszönjük ezt is kellett van. Özellikle gelin Eyvah'a gelsin biz ağlayın.
Ačiū, kad sari, ačiū, nu, Mikrofon da söyle İsko. Ali Dem, Rıdıl Şet'ten 200 lira verin düğün evine alaklarımız çocuk sağ olsun var olsun. Bir karnabat geçiyor. Haydi. Yes. Devam ediyoruz. Kızın anası babası dedim kalsın. Gelin buraya hemşi. La la la. Kızım kızım nasıl da çok bağlıysınız. 50 lef vereyim ona. Sağ olsun, var olsun. Hayret. Tamam, açık efektleri bir kez. Kızım kızım Nazlı da kızım. Kızım kızım Ölmaz da kızım. Babasının en güzel kızım. Anasının en çizgar kızım. Kızım kızım Nazlı da Şeker, senin
patron.